Куш му от вечеря, матч след малко, след час половина. Кой чем пресъкаш до вечера? Сорака, братле. Реал Бетис и Барселона до 2 отговорих. Защо не минеш на телешка или пачка маса? Не с това говорихме. От колко е матч от 9? Колко ти е дълъг питона? Питона ми е дълъг, да. Метър и 90 нещо такова е питона. Имам снимки с 2 питона. А за тях ме питаш. А ако питаш за моя личен питон, скромен е. Той е бебе питон. Ултра бебе питон. 12-3 санта питон. Малък е. Невинен е. Безобиден. Без нещата за Кейн опитам да ги науча, благодаря предварително. Брат, гледам игрите, не мога да влям детайли. За какво съжаляваш в този момент, за тия 20 години, нещо, което не си направил? Да, за какво съжалявам? За нищо, защото то съжаляването е пълна глупост. Ти не трябва да съжаляваш за нищо в живота си, това не го казвам като някакъв клише, защото ти си вършил нещо с текущата информация, която имаш. Така че, обзето няма за какво съжаляваш. А иначе, какво бих променил с текущите си знания, ако ме питаш? Доста неща. Ма не съжалявам с това, че съм ги направил. Правил съм много тъпи работи, всяка върна времето назад, но тогава съм мислил, че са били правилните неща. Така няма как да съжалявам за тях. Обже, те са трябвало да се случат, за да бъда аз тук реално в момента. Така че да. Но да, преди мач. Илой, дискъстинг чамп. Здравей, Леброн, Канан се, Бранимир съм от Бургас, но преди около 2 месеца имам доста голям проблем. Усещам, че нещо става с тялото ми и мисленето ми. Но не позирах какво. Посъветах се с психоложка да ми разни нещата, тя ми каза, че може би имам фетиш към ходила. Аз не знаех какво е това, но преди 2 седмици запознах с много яко момиче и аз подели за проблема си и я питах дали може да я видя краката. Но за голямо жаление тя избяга плашна и разпознах смахнат. I guess. Ноки, братле, тя курва не е за теб. Keep on going. Отиде си говориш. За какво си говоря? Да си говоря за анимета. Буквално пък това ще е последното нещо, за което да отида си говоря. Какво си говоря за анимета? Той ще се про. Аз сега ще ви кажа какво ще стане, гайс. Ще отида да говоря с него, ако отида, ама аз няма да отида. Той ще се про да му убеди, че аниметата са яки, защото гледа анимета, обвесли, той е баяснат. И обвесли те не са и са waste of time и са за някакви weaklingи. Това няма, мисля, няма второ мнение. Поне на този етап няма второ мнение. И ще се про да му убеждава и аз. Не, брат, не си прав! Анимета. Тут даже юзле за мен. Все едно да тръгна да говоря с някой, дали е яко да гледаш порно или не. Това за мен е същия принцип, more or less. За какво хора занимавам? Пълен waste of time и да правя някакво шоу да се правя на циркаджа. Няма смисъл. Смисъл няма. Каузата е тъпа. Смисъл, много, много тъпа кауза. Анимета, брат. Поне беше нещо яко. Първо, ако ме беше питал за карниворство и така нататък и тия работа, нали нещо. Нещо да речем с тази тема, бих учил, защото actually има каза, направя някакъв дебат, имам някакви знания и така нататък. А тук какво? Ще ти му кажа, не е яко, той ще ми каже яко е. И кой печели? Не на двама рандам, аз не разбирам от анимета и нема е бе, той разбира и такова, мене ме се тая, на него обясни не може, аз нямам за кого занимавам, така че. Комиш за water fasting, правил съм water fasting 72 часа на едно, ма не точно water, защото съм пил костен бульон, иначе да. Със смахнем си преследва, какво правя, братле, как ти кажа, keep on going. Кое аниме почна сега? Кураж, братле, най-мъжесното аниме. До кой епизод на Рута си? 33-ти съм в момента. Знаеш кой е Undertale? Кефима. Гледал си Viking сериал. Да, това ми е любимия сериал. Аз съм гледал 5 сериала, реално, от тия, които съм гледал. Ще няма време с такива работи. Напри като американски ютубер, дете се бият и правят боксови мачове с бицес, е Стилфрид, който печели прав за анимета. Оу, е! Който печели прав. Е, това е мъжествено, let's fucking go. Чукай шах до вечера. Шах е мой човек, но ще трябва да бъде прегазен, просто няма как. Гледал си Breaking Bad. Не съм. Гледал съм The Man in the High Castle, брутален сериал. Vikings. Гледал съм 2-3 сезона на Луцифър, кът малък и тогава макев ще ма всяк ударя чертата е батите пе сериал. Какво друго съм гледал? Гледал съм Barbarians, това е един, то е шорт такия TV серия, гледал съм Чернобил и преди мъч какво друго съм гледал между другото, ударя чертата май това знаете, не мога да се сети какво друго съм гледал. Аз съм гей, мъжесно въртле, не си сам. Ако не гледаш Breaking Bad Freedom, може би трябва да. Да гледам Наруто 2-ната. Да гледам Наруто 2-ната! Лебронка, хайде да гледаме Наруто 2-ната. къде дават матча? PGE Sports World, някой го прави преди малко в Twitch. Да го духат бенте, оу е. Гледал ли си порно, каза, че интересен сериал. Това ми беше любимия сериал за преди мач цялото ми тинейджерство. И е non-ending сериал. Дариус Хайл, добър ли е файн, ако си One Trick, не е ли Better Synergy-то, ако сте в гъха заедно, не разбрах какво е това. А прав ли Андрю Тейт за повечето някой да говори? Андрю Тейт е прав за абсолютно всичко, което говори, не за повечето неща. Ада Кир, ти що няма ръце, братле? Не погледни! Не можеш да имаме такива ръце. Аз имам ръце за двама ни. И просто unlucky се е случило. И усети ли някаква разлика след water fasting, освен че беше гладна куча? Да, усещаш фастинга. Реално, фастинга е нещо много хубаво според мене. Аз преди фаствах доста вече нещо, защото имам правилната храна. Ако ядеш правилните неща, не трябва да фастваш. Обаче, ако ядеш много букуци, т.е. много въглехидрати разни, преработени човешки храни, е хубаво да фастваш време на време и тялото ти буквално има възможността да се изчисти от доста токсини
Другото, което е влежва в кетоза, нещо, което принципно не правиш, когато идеш в въглехидрати, обясня. И чувството си в кетоза е доста по-добро. Mental clarity, чувстваш се по-лек, чувстваш се по-спокоен, стресът ти пада всичко, защото обясня ти като ядеш, като се дигне много инсулина, се дига и кортизола и обжето тялото ти се стресира повече. Така че да, но има голяма разлика, когато фастваш, когато не, но в момента вече не фастам, за мен няма смисъл. В смисъл, ако си гладен, тялото ти дава сигнал, че трябва да ядеш. Просто яш правилните неща и няма да се налага да фастваш. Но ти, ако правиш карниворство, така или иначе фастваш, аз фастам всеки ден поне по 16 часа на ден. Защото просто толкова ям. Аз ям в 12 горе-долу и примерно в 8. Примерно, казвам сега, нямам много различно вече, но примерно и другите 16 часа от денонощието, аз не ям нищо. И обжето имаш 16 часа фастен на ден. Повече път дори 18. Така че да, колко ти е в момента 0-10? Добре ме, братле, 7 и густо ме. Я ви какъв този клип. Kindred за LOL как е? Kindred за LOL, дам, става. Това е това? Аз го карам рядко. Е така, днеска си го карам. Карам си. Чу-чу. И само по едно време така го настъпя. Вижте ми тениската. Бах ти, звяра, чу. Отрязах си миналото огно на шките метал тениски, си отрязах ръкавите. Тъй не е ли по-яко, гайс, отколкото с ръкави? Какво мислите? Да питам едно мнение. Защото имам и още тениски. Чулих са дали тях да ги замина. Много ма кеф така. Кой да, бензин 1.70. Това не знам кой го е кал. Не съм чул, аз не съм кал, аз това нещо. Само така. Гейминг хаус. Това е моят гейминг хаус, братле. Това е монг щаба, така се нарича. Ма не, гайс, това беше въпрос, който аз реално каквото да кажа цвета, защото аз така не че си ги режа, защото ме кефи повече, като ти зъш навън как хващаш тени на работа. Аз от както аниме, точка бях тинейджер, памах на едно как един дядо имаше над 100 пениса, водорасли и гониш едно момиче. Леврънка, от кога не си бил делфина? От кога не съм бил делфина? Не съм си бил делфина от, я знам, няколко месеца реално. Може би към 3-4 месеца. В кое време е изречението? Щял съм бил да съм... Това е... Това е много добро, човек. Това е така, представя си... Трябва, виж, за да разбереш какво време, трябва да помислиш как го е казал човека, който го е говорил. Той казва така... Да, бе, да. Щял съм бил да се напия. Е така го е казал някой. Така че в минало време по-скоро. В минало свършено. Бъдеще в миналото. Бъдеще в миналото, да, I guess. Това не знам кое, но няма да отворя. Колко говори премещен, колкото тялото ми се нуждае. Не си ги брояй, колкото тялото ми каже да ям, толкова ям. А ако питаш като цифра колко горе-долу приемам, аз не си ги броя, но колко горе-долу приемам, може би около 2600-700 на ден. Нещо от този сорт, което е за моето тегло да мейнтейнвам нормалните калории. Така че да. Колкото тежиш, колко си висок, 1,82 съм някъде висок и тежа 77 кг в момента. Която е любимата русалка от HDL? Братле, преди беше Рики, ма сега те гледах, не ме кефти трите, да я знам. Ма пак би го слова на Рики. Смисъл, Рики е най-добрата пувкиня от трите русалки, иска да кажа. Овка, брат, много чампо ми кажеш. Смисъл, всичко е добре за Лоуел и всичко е добре. Джана е най-добре. Джунгъл. Купи си потник, нямам пари. Купи ми и ще го нося, аз имам акшен. Ще пратя гласовете на лично Discord, темпите мъже са на братле, лайф пик. Един приятел ми се оплака, че членът му е малък, понеже разбираш много психологията, как да се оправи приятелят ми. Братле, кажи му, че не е сам просто. Защото ако има нещо, ще му бро фисна, в смисъл, we're in the shit together. Колко дупки има сламката, де я знам. Една, две. Орн Калиста, Лукънг, Таун, Юми, Захайло, как са? Орн Калиста, Таун, Юми, Уарвик, Шивана, Скарниер, Синджет, Дариус, Мордекайзер, Вейн, Кайса, Когмал, как са Захайло? Има супер мъжествен анимета, базиран на японската война, самурайската култура. Ако гледаш Sword of the Stranger, Berserker, Berserk, Шигуруи ще те изкефят със сигурност, но си прав, че анимета са запутки. В последните години излизат предимно булшит анимета и наистина има много инсел бейт и женствени герои. Нека да поясна нещо. Прав си. Сега сериозно, смисъл сериозно съм, прав си. Най-вероятно аз съм го казал и преди, ако гледам тези анимета, ще ми харесат. Най-вероятно си прав. Не със сигурност, не мога да кажа сигурност, но най-вероятно ще ми харесат. Обаче, самия факт, ако цял ден стоиш и гледаш каквото и да е, било то дори сериали, by the way. Сериалите не са много по-добри от анимета в контекста на това, че си пилееш времето. Цял ден стоиш и буквално не правиш нищо и дръпнал шторите, във вас е тъмно, с качулката, ядеш начос или пуканки и си си свил краката и си поръчал суши от хепи и гледаш аниме или сериали, в смисъл няма никаква разлика реално. Това е целият проблем, според мене, с това да гледаш анимета. Разбираш? Разбирате ли, гайз? Добре ли се изразявам или не? Така че, в смисъл, не е проблема в това. Но сега нека да продължим и по-напред. Според мен е да гледаш сериал е по-добре, отколкото да гледаш аниме. Ще го кажа отново, да. В смисъл, и двете са булшит, според мен ще е загуба на време просто. Нали, обвисли, ако гледаш на някакъв скеджел и такова, нали, то пак е трудно.
Проблема с това е, гайс, че вие консумирате. Когато ставаш в колелото на пуховете. Но първо никой не може ми каже, че да гледаш нещо е такова, не е по-мъжествено това да гледаш аниме. Смисъл, let's be real, човек. Тук има някакви убийства, варвари, някакви real shit събития и така нататък, гайс. И вие го виждате, са пресъздадено, хората са направили филм. Игрален филм, човек. Това е много трудно да се направи, бе, гайс, разбирате ли? Някакси много е истинско. Първо Vikings, като гледаш, човек. Много е fucking real Vikings, човек. Аз съм учил история, мога ви кажа, че той наистина пресъздава нещата, буквално както са били, човек. Те са точно е такива. Така че, в общи линии, това е цялата идея. Значи, трима ти е waste of time. Ами, да, горе-долу, да, смисъл, зависи за какво го ползваш. Ако го ползваш само за развлечение, всичко, което ползваш само за развлечение, така, ако искаш да извлечеш някаква информация от стрима ми, буквално първо да научиш нещо за лигата или за нещо, някакви другите неща, които говорят така нататък, човек. Това ви кажа, файня, но общо взето, човек, ако стоиш по цял ден и гледаш стримове, независимо кой стрим е, пак е булшит, човек. Смисъл, казвам ви го както е, нищо съм стримър аз. Просто е факт. И това е мейли проблема с аниметата. И вече е тук другият такова, че let's be real, то те флашбаква към това, като си дете, човек. Смисъл, като си дете, какво гледаш? Анимации. Вече си голям и продължаваш да гледаш анимации. Смисъл, като си голям, брат, трябва да занимаваш това, да правиш пари, да занимаваш с момичета. Всякакви такива работи, човек. Не да гледаш, да знам, смисъл, да се развиваш живота, някакви такива неща, човек. Не да гледаш някакви анимета, човек. Още или пък, как сериали. Сериалите пак са по-добре според мен, винаги ще го мисля. Разбирате каква е идеята, проблема е в самата консумация. Аз пък как съм гей, братле, чукай, аз съм манги, ще разкажа история, госпожа, за една госпожа, която ми въртеше додуци в автобуса. Всичко се разлили десети клас, така пътува си, гледа седя, че съм само в автобуса, дойде се нашме и после ще продължи историята, ама аз няма да прочета. Дайрис, гай, всичко става, човек, от колко време играете от 9 часа днеска след 1 час. Вчера тръгнахме да правим секс с приятелката ми и курваме, не ми стана какво правя. Holy shit, братле, аз каква история имах тук преди някакво време, подобна. След една напиванка, направо няма да ви разправя какво стана, гайс. Стана страшен фал, ма нищо. После се изкупих. Изкупих си греховете, обаче не знам какво правиш, няма какво правиш. Буквално ако тръгнеш, ти става и ти почнеш да го мислиш и той ти влее в главата, ти си джиджи между другото. Е, това е нещо, което е. Буквално влезе ли ти в главата и да почнеш да си го мислиш, край. Даже всъщност шанса е, ако не си го мислиш, тогава смисъл са файн. Но бейски човек, ако си пил, може да от това. Доста е симпт, който гледам аниме да умре. Insane. А един вер статуира съчки и риба на ръката. Сега съжалявам, какво му препоръчвам да направи, братле, да си го прикри татус с друг татус просто. Мисля, стана отъпа. Акали, Алистър, Олена Сал, Барт, Ания Филиус. Той е написал петте първи чампа, които са му издали. Дори се гледаш банката, мъжесна човек. Атрак се гледа. Добър ти е чампион, пъл, братле, ще гранеш. 20 шапс, не, сега не ми се правят. Казка филмът, който е The Northman, сега. В Китай, Индонезия, Филипините има много места, които хората погребат покойници си по траен начин, които се закриват към скрития и висят във въздуха. В Грузия, викой наред, хората, които живели в планинските региони, оставали покойници да бъдат изядени от орлите. Се тая, реално, буквално с едно мъртво тяло му и правиш каквото и да е. Според мен, между това, аз като умра, даже честно казано, ако и умирам и знам, че умра, ще кажа да не ме погребат. Трябва да ме изгорят или да ме метнат във водата, да знам, да ме издат рибите, се тая, човек. Смисъл, ти като умреш, умираш, лежи, толкова е се тая. Аз не вярвам в никакви глупости, в никакви тъпоти. Буквално аз как виждам живота е по най-физическия начин. Виждам, че ние сме някакви животни, бозайници, които сме еволюирали. Просто сме на същия принцип да речем някаква коза или някаква куча. Просто сме мозъци нещо са прещракали и имаме някакви неврони. Stone Monkey Theory, by the way. И обзето това е. И като умреш, умираш. Като виж една котка да умре на пътя и някакви и минават отгоре с колите и право някакви гларуси ядат, смисъл да ям, се тая, не. Тя е мъртва, тя се тая. И на същия принцип е с моето тяло, аз не ти казвам. Ако умирам, ще кажа даже да не ма зарова. Даже е по-зле, брат. Поне ще ме издат някакви пичове, а не някакви черви. Защото като погребат, те пак ще издат. Ти реално ще бъдеш изяден, ние си урез, независимо какво стане с тебе. Това е, не може да скипнеш природата в това. Со, ти реално трябва да храниш ти природата. Нали? Това е неизбежен период. Ти ядеш и трябва да върнеш. Въпросът е дали искаш да издат черви, риби или вълци. Аз бих предпочел да ме издат вълци, мъжко, ще им кажа, ще да ме джаснат в гората, някакви чакали, братле, мъжествено. Да те издат чакалите, акше това е 10-10. Снъп филмите са доста реални, това не знам какво е сета. Комичета се занимаваш, кои заспава, братле, занимавам се с доста. Иначе не ми е чак толкова заспал, коя, даже е доста буден. Не ви ли стане кура, просто трябва да я лижите супер добре, иначе няма да я пука на мацката, отличен опит, ви говоря поне. Не ви ли стане кура, гайс, просто трябва да можеш... Клъпнеш за Andrew Tate, трябва да се изкупиш без това, ако ще кажеш. Кеф, ма, който не е за Slipknot, кефът, ма, даже това лято ще ходя на Slipknot. Кое би избрал в любото, Яка, Мацка и Мега Мазен Гейдж, кога ще обърнеш гърба? Ще обърня гърба срещу газа, срещу... Дявам, срещу мацката.
Дявам, не бих спал в това легло като цяло. Бих спал на земята. 23 минути преди мачовете, примерно къде днес, правят нещо интересно, примерно да набиеш някаква баба. Ми давай сега, първо имаме митинг, след това ще стана, сляда до магазина, ще взема и ние цялата една баба, ще вкарам два бича, ще се прибера и ще ги бием. Така, топ фен любим филми, че ми се гледа някой. Братле, топ фен любим филм са ми исторически. Атила да Хън, Троя ми е един от по-любимите, Небесно царство, Смело сърце. Дявам, всякакви такива исторически филми харесвам. Това са ми буквално любимите филми. И сега някакви други, които не мога да сетя. Гладиатор, ако ще е, всякакви такива филми харесвам. Принесно любима ми филм е, може би, Смело сърце, ако трябва да съм честен. Смело сърце ми е, може би, най-любима филм. Само с карниворство или се лекува с паднал кур? Оу, oh, yeah! Спаднал кур с карниворство, guys! Инсейн. Инста се лекува просто. Спада ти кура, изядаш една пържова, бам! Искам да отвориш ранец. Отивам. Отивам, дай, защото имам митинг след 2 минути, guys. И ще хосна някой именно преди да стана сега. Да видим кой ще бъде той. Къде ще хоснем, е това, е това е човека, който ще хосне. Така че да, гайс. Желая ви една прекрасна вечер. До вечера ще пусна пак стрим, by the way. След мача. Трябва да направя още игри. Направихме 5 игри. Всъщност сме 3-2. Даже скоро ще го оставя. Няма да го променя. После като пусна стрима, скоро ще бъде 3-2 отново. Няма да го мърдам. Именно заради това. Така че да. Армичата остава, чукайте мъжесно и ще се сдушим после и съпортвайте после, за да може да ги пръснем. Ние ще ги пръснем така иначе, но ако съпортвате и ги пръснем, ще е по-яко и за вас и за нас. Аре,